В изложбата, освен рисунки на казанлъжките деца, са включени и творби на спортна тематика на техни връстници от Латвия, Турция, Полша и Румъния, възпитаници на детски заведения, с които казанлъжката градина е участвала в съвместни международни проекти в предходни години. В рисунките си децата са изобразили различните видове спорт, себе си и желанието да спортуват и с семействата си, с родителите. Партньор на детска градина Славиче в този проект са и ученици от художествената гимназия в Казанлък. Ние се опитваме по всякакъв начин да ги раздвижваме и да имат едно такова по-огромно желание за някакъв спорт. Затова тази година ние работим с методично обединение Здрав дух, здраво тяло и оттам идва идеята да включим и една такава не национална, а международна изложба, за да можем тук и да включим много партньори от различни страни по проекти, които сме работили през годините нататък. Те се отзоваха с огромно желание и за това, че ето я и изложбата, която ние сега подреждаме. Децата са изразили наистина различни видове спорт, като има тук не само спортове, но виждам в рисунките си, те изразяват себе си. Те обичат всяко едно движение, свързано с музиката, свързано с изобразителното изкуство дори. Те изразяват душата си, защото знаем, че децата, техният език е изкуството. Няма граници и наистина е хубаво да стимулираме от децата желание за движение, за спорт и да споделят този спорт не само между членовете на семейството, но и така в едни по-глобални граници помежду си. Изложбата ще остане в община Казанлък в рамките на 2 седмици, като идеята е тя да бъде видяна от повече хора и да провокира темата за спорта в детските градини и училищата. Срещи, игри и състезания с участието на родителите предвиждат още учителите от детска градина Славиче, за да бъде стимулирано желанието на децата да спортуват.